Тая пеща, в която са пекли грънците, на времето са изграждали два вида пещи. Обикновено в повечето случаи са ги изграждали в дворовете под навес на открито и по-рядко, каквато и тази, в самата работилница. Отпред пеща се е затваряла, отстрани са оставили едни стъклени прозорчета, откъдето са наблюдавали грънците. Когато станат огнено-червени, са считали, че са развили достатъчно висока температура и спира да палят огъня. Развивали са някъде до 800 градуса температура на дървата, а и бусинската глина е изследвана, тя на такава издържа. При по-висока вече съдовете започват да деформират и да се свличат. Това е огнището, откъдето се е падала пеща. Използвали са само сухи дървета. Едно сурово дърво, ако се сложи във огъня, от влагата всички грънци, които се намират вътре в пеща, пукат и се чупят. Затова дървата трябва да бъдат сдобити по-рано. Глината също се е копали най-малко 1-2 години по-рано. Вкарвали са мазето, където целогодишно са я киснали с вода и са я газали с крака, за да може да се разложат всички веровици, които съдържа глината, и едва тогава са обработвали, за да няма след това шопли грънците или да не тъкат. Отстрани във ъгъла може да видите и камъка, на който ръчно са си мели глазурите. На времето са използвали само местни родни материали за багрила. Може би това определило и тази цветова гама на бусинската керамика, жълтия, зеления и червения цвят. На ръка се е движил камъка, доста сила се е изисквало. Това са колелетата, на които са точали. На времето се работило едновременно с ръцете и краката. Сега съвременните керамици вече използват електроколелета, пъкат на електропещи, работят с готова глина, готови глазури материали. И въпреки това грънчарството си е един доста труден и тежък занят. Никога не може да се остави днешната работа за утре. Ако на столната трябва да се постави дръжка, всичко се следи да бъде извършено на момента, защото след това просто не става, не се получава. И това е един от занаятите, който не се учи за месец, 2 или година, ами почти цял живот майстор да се усъвършенства. Тези табла, които ги виждате отсреща, на времето в селото е била традиция, когато почина даден човек, в гроба му винаги се полагали по някакъв глинен съд. Петър Дигов не че е бил един от най-добрите майстори на селото, но е единствения, който се сетил да съхрани това изкуство. Сега, поради липса на население, общината поема услугите по копаене на гробовете, а на времето са се събирали доброволно по няколко човека и са ги копаели. Той винаги беше един от първите доброволци, който участваше в тези мероприятия, поради простата причина, че старите гробове той изздравяше старинни съдове от векове назад. Виждате как е събирал, създавал си своите абла с различни видове форми, на дръжки, на шопки, на остиете, на различни видове глини, проучвал ги, изследвал ги. Някой от тях ги реставрираше, пресъздаваше. По този начин той беше събрал една доста богата колекция. Когато печеше пеща в урната, каквото му излизаше дефектно, той не го изхвърляше навън да го чупи, както са правили останалите майстори, ами ковеше един пирон на работилницата и го слагаше отвън. Така той беше създал доста богата колекция. Къщичката в един момент се оказа цялата окичена със съдове. По този начин той привлече вниманието на доста българи и чужденци. Хората започнаха да проявяват интерес към нея. Работилничката започна да се посещава. На времето дори си идвали китайци, японци, които са му предлагали доста добра сума за това време да му откупят цялата колекция заедно с работилницата. Но той за нищо на света не се е съгласил да продаде родното. И тази работилничка също така е посещавана от госпожа Людмила Живкова и благодарение най-вече на Петър Гигов за събраната колекция и Комитета за култура по това време са взели решение да се построи вече новата сграда, за да бъдат достъпни нещата до посетителите, тъй като той изцяло беше отдаден на грънчарството, на изкуството, така и не е успял да си създаде своя семейство, отиде си самотен. Всичко това, което притежаваше, се намираше тук в тази работилничка, в касетки, кашони. Имаше само една пътечка, по която можеше да се влезе. И сега това, което притежаваме, нашето село и Трънския край, го благодариме най-вече на Петър Гигов. Това е, което мога да ви кажа. Може би